Приятели, здравейте! Стоя си тук днес, рисувам си, мисля си и се чудя коя приказка да ви разкажа. Мяу! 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 Здравей, Роси! Мяу! О, здравей, сребриста котке! Здравей! Как си? Мяу! Дойдох да те погледам малко. Какво правиш? Какво рисуваш? Приятели, измислих. Днес ще ви разкажа приказката за капризната котка. Мяу! Роси, ти капризна ли ме наричаш? О, не, котенце, не. Искаш ли да ме гледаш? Мяу! Да, с интерес ще гледам какво ще рисуваш. Мяу! Добре, ще ти нарисувам къща. Само за тебе, котенце. За мене ли? Да, котенце. Ето, започвам от покрива. Къща само за тебе. Покрива е готов. Сега ще положим основите на твоята къща. Ами, тази къща ще има ли врата? Да, котенце, ще има врата. Че как ще излизаш иначе навън да се разхождаш? Мяу! Хайде да видим вратата. Да, ето, това е твоята врата. Имаш и брава. Мяу! Какво ще правя вътре в тази къща? Котенце, какво? Ами, ще си стоиш вътре, ще си готвиш вкусна рибена супичка, каша. Ето сега ще ти нарисувам и коминче. Това е твоето коминче. Ще си имаш камина, ще си стоиш на камината, ще се топлиш. Нали котките обичат топло? Мяу! Да, обичаме. Мяу! От твоето коминче ще излиза дим. Мяу! Роси, тази къща ще има ли прозорци? Разбира се, коте, че как без прозорци? Сега ще ти нарисувам прозорци. Мяу! Аз много обичам да скачам през прозорци и много обичам да стоя на перваза и да се припичам и да гледам навън. Така ли, котенце? Мяу! Да! Роси, а ще ми нарисуваш ли един прозорец и на тавана? Разбира се, котенце, разбира се. Ето тук ще имаш прозорец. Мяу! Харесва ми, Роси, харесва ми. Аз като изляза навън, къде ще се разхождам, Роси? Как къде, Мацо? Ами ще си имаш двор. Така ли? О, двор само за мен. Да, Мацо, само за теб. Сега ще ти нарисуваме двор. Харесва ли ти оградата, Мацо? Мяу! Ами нарисувай я те. Нарисувай я, ще ти кажа накрая. О, Мацо, добре, котенце. Хайде, сега ще ти нарисувам тук и една голяма порта. И продължаваме с оградата. Роси, а ще ми нарисуваш ли една пътечка? Мяу! Да, разбира се, котенце. Ето е твоята пътечка. Мяу! Роси, ами много е празен този двор. Нищо ли няма да има вътре? Ще има, котенце, ще има. Ето сега ще ти нарисувам цветя. Какви цветя обичаш ти, котенце? Ами обичам розови цветя. Разбира се, сега ще ти ги нарисувам. Мяу! Роси, а те ухаят ли? О, ухаят, разбира се. Как да не ухаят? Роси, нарисувай ми малко лилави цветя. Разбира се, котенце, каквито ти пожелаеш.
харесвам, обичам лилави цветя, Роси. Добре, котенце, изпълнявам твоите желания. Мяу! Роси, а нещо друго ще има ли? Разбира се, котенце, разбира се. Ще има. Искаш ли да има едно ябълково дърво? Ето тук. О, обичам ябълки, Роси, обичам. Мяу! И ще си ловя връбченца там. Може ли от ябълковото дърво? Ами стига да можеш, разбира се, ако можеш, си хвани. Ето сега, това е короната на дървото, Мацо. Ти знаеш ли, че така се казва? Мяу! Разбира се, че зная. Аз там си лова връбченца. Котенце, ето сега ще стане готово твоето ябълково дървче. Ами къде са ябълките, Роси? Ето ги, котенце, ето ги. Рисувам и твоите ябълки. Как без ябълки? Ябълково дърво без ябълки може ли, котенце? Нарисувай ми 7 ябълки. 7 ли? Това е моето любимо число, котенце. Мяу! И аз го харесвам това число. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето тук слагаме още една ябълка. Станаха 7. Роси, харесва ми ябълковото дърво, но ще има ли още нещо в моята градина? Ще има, котенце, ще има. Ето тук ще ти нарисувам една леха с моркови. Моркови. Да, разбира се. Моркови. А къде са им листата? Ето ги, котенце. Ето ги листата на морковите. Мяу! О, обичам да хапвам листа от моркови. Така ли? Не знаех, котенце. Сега знаеш, Роси. А какво друго ще ми нарисуваш? Ще ти нарисувам зеле. Зеле! Аз не обичам зеле, Роси. Така ли, котенце? Съжалявам. Роси, ще има ли риби в моя двор? Ще има ли? Разбира се, котенце. Що ми желаеш, ще ти нарисувам ето тук едно езерце. Езерце! Много обичам езерца. Разбира се, щом обичаш, ще ти нарисувам и... Какво да ти нарисувам? Ще ти нарисувам рибки. Мяу! Роси, обичам рибки. Мяу! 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 Нямам търпение, Роси, да си поиграя с тези рибки. Мяу! Роси, ще ми нарисуваш ли някакви птички? Ще се опитам да ти нарисувам една гъска. Искаш ли, котенце? Мяу! Гъска ли? Какво е гъска? Ами гъската е една птица, която прилича на лебед. Нещо подобно на голяма патица. О, обичам тези птици. Мяу! Мяу! А ще ми нарисуваш ли едно пиленце? Пиленце! Само едно ли искаш, котенце? Ами може и 3. 3. Добре, ето тук ще ти нарисувам 3 малки пиленца. Три малки пиленца. О, Роси, много обича малки пиленца. А ще ми нарисуваш ли една кокошчица? О,
котенце, това е много трудна задачка. Ще се опитам да ти нарисувам една кокошчица. Обичам кокошчиците, Роси. Щом обичаш, ще се опитам ето тук. Хоп, хоп. Над пиленцата и кокошчица. Роси, а ще ми нарисуваш ли и един петел? Това ще е много трудна задачка, котенце. Но щом искаш, ще се опитам. Мяу, нямам търпение да видя петела. Ето сега, имай търпение. Кукуригу! Котенце, харесва ли ти петела? Другия път обещавам да стане още по-красив. Мяу! Харесва ми, Роси, харесва ми. Роси, ще ми нарисуваш ли мишки? Аз много обичам да хващам мишки. Мяу! Котенце, не, няма да има мишки, но сега ще ти нарисувам нещо друго. Роси, нямам търпение да видя. Какво ще ми нарисуваш? Почакай, котенце, почакай и ще видиш. Ето тук, искаш ли ето тук да има едно усмихнато слънце? Роси, как може да има картина без слънце? Да всички деца обичат слънца и всички големи. Няма човек, който да не обича слънцето. Роси, хайде, нямам търпение. Слънцето ли щеше да ми нарисуваш или нещо друго? Котенце, имай търпение. Ето, виж, сега ще ти нарисувам нещо тук под дървото. Мяу! Нямам търпение да видя. Какво ще ми нарисуваш? Бау! Роси, не обичам кучета. Чао! Роси! Мяу! Котенцето избяга. Ах, че капризна котка, не обичала кученце. Аз го нарисувах, за да пази нейната къщичка. А вие обичате ли кученца? Това е кученцето Елша. Тя пази нашия дом. Приятели, хареса ли ви днешната импровизирана приказка? Ако ви е харесала, утре ще ви разкажа друга. Обещавам ви. Прегръщам ви и ви целувам, а вие се пазете и бъдете здрави. До скоро!